Достигнахме до кулминацията в нашето поклонение, именно проповядването на Божието Слово. Затова искам да ви поканя да се изправим и с най-голямо страхопочитание и благоговение да чуем думите на Божието Слово. Думите на Божието Слово, което днес се намира в Евангелието според Марк и там 7 глава, първите 13 стиха. Марк 7 глава, стихове от 1 до 13. И се събраха при Исус фарисеите и някои от книжниците, които бяха дошли от Йерусалим. И бяха видели, че някои от учениците му ядат хляб с нечисти, т.е. неизмити ръце. Защото фарисеите и всички юдеи, като държат преданието на старейшините, не ядат без да си измият ръцете до лактите. И когато се връщат от пазар, не ядат без да се измият. Има и много други неща, които са приели да спазват. Измивания на чаши, глинени и медни съдове и легла. И така, фарисеите и книжниците го запитаха: защо твоите ученици не вървят по преданието на старейшините, а ядат хляб с нечисти ръце? А той им каза: добре е пророкувал Исаия за вас, лицемерите. Както е писано: този народ ме почита с устните си, но сърцето им се намира далеч от мен. Но напразно ме почитат, като учат за поучение човешки заповеди. Вие оставяте Божията заповед и спазвате човешкото предание. Миенето на стомни и на чаши и правите много други неща. И им каза: вие успешно осуетявате Божията заповед, за да спазите своето предание. Защото Моисей каза: почитай баща си и майка си, и който злослови баща си или майка си, непременно да се умъртви. Но вие казвате: ако човек каже на баща си или на майка си: това моето, с което би могъл да си помогнеш, е корбан. Това значи подарено е на Бога. Това го освобождава. И вие не го оставяте вече да направи нищо за баща си или за майка си. И така осуетявате Божието Слово заради вашето предание, което сте предали, и вършите много такива неща, подобни на това. Амин. Боже святи, заставаме пред Твоя благодатен престол и Те молим, Господи, Ти да оживотвориш Твоето Слово, Господи, и да го приложиш на сърцата ни и да накараш умовете ни да мислят. Ние вярваме в силата на Святия Ти Дух, който работи мощно чрез Своето Слово. Молим Те, Татко наш, помогни ни да го проповядваме вярно. Благослови мен и благослови всички, които слушат. И нека който има уши да слуша, нека слуша, защото така казва Божието Слово. Амин. Заемете местата си и нека да размишляваме за момент върху този пасаж. Нека да размишляваме за момент върху тези първи 13 стиха от Евангелието от Марк, 7 глава, защото продължаваме с изучаването на Марк. В Божието Слово има една истина, която отеква през цялата история на църквата. Това е библейската истина, която ако я няма и не съществува, то ние ще останем с голи традиции и голи вярвания.
Традиции и вярвания, които не са основани на солидни факти. Има една доктрина, една истина, която ако не бъде вярвана от всеки един, който изповядва Господ Исус, цялата наша вяра отива в кофата за боклук. Тази библейска истина се нарича вседостатъчността на Библията. И парадоксално, днес проповедта съм наименувал със заглавието недостатъчността на Библията. Недостатъчността на Писанието. Как може да има тази библейска истина и тази библейска доктрина, която всеки един християнин трябва да вярва, която е вседостатъчността на Писанията, а именно тук в този текст да се сблъскаме с недостатъчност на Писанията? Как може да имаме това нещо? Може да го имаме, защото имаме грешно разбиране за Библията. Тази библейска истина се нарича вседостатъчност на Писанието. Че Писанието е единственото нещо, което е достатъчно, за да ни даде насоки в нашата вяра и в нашия живот. Светите писания на Стария и Новия Завет са Божието Слово. Единственото правило за вяра и послушание. Това е което Уестминстърската изповед на вяра в подробния си катехизис ни казва в третия въпрос. Четвъртия въпрос на този подробен катехизис ни пита: как изглежда, че писанията са Божието Слово? Писанията се проявяват като Божието Слово чрез своето величие и чистота, чрез съгласието на всички части на Божието Слово, чрез обхвата на цялото Писание, което да отдаде цялата слава на Бога чрез своята светлина. Ето начина, по който Божието Слово е вседостатъчно. Всички негови части говорят в един глас. И последно, петия въпрос на този подробен катехизис на Уестминстърската изповед на вяра ни пита следното: кое е основното нещо, на което ни учат Писанията? Отговор: Писанията основно учат какво трябва да вярва човекът относно Бога и какво задължение Бог изисква от човека. Библията ни казва кой е Бог и какво Той изисква от нас. И днес, започвайки тази 7 глава от Евангелието от Марк, сме шокирани от гротеското невежество на опозицията на Господ Исус. Гротеско невежество. Тази опозиция е съставена от книжници и фарисеи, които са богословският елит. И в продължение на 7 глави, 6 до сега, виждаме отново и отново те излизат като малки мишки, излизайки от дупките си и опитвайки се по всякакъв начин да предложат опозиция на Господ Исус. Опозиция съставена от книжници и фарисеи, които са богословският елит на античния Израел, които са авторитета, духовният авторитет на израелтяните. Този елит, който опонира на Бога, на Библията и отказва да вярва в това, което Бог е установил в Неговото Слово. Днес ще разгледаме този пасаж и ще започнем да правим изводи относно тези неща и как се прилагат те за нас днес. Ако преди 2000 години сме имали такъв религиозен елит, който е опонирал директно на Божието Слово, можем ли да приемем, че днес имаме нещо подобно? Марк 7 глава е като останалата част от Евангелието от Марк. Тя също е толкова бърза. Тя преминава стремглаво стих през стих.
И това е нещо, което аз целя, да преминем през тези 13 стиха, колкото се може по-бързо. Това е съкратеното Евангелие, по-краткото Евангелие, но най-вече то е динамично Евангелие. И любимата му дума е веднага. Той продължава да пише бързо. Марк е много селективен в разделите, които той полага в своето Евангелие. Той избира да пише за живота и за служението на Господ Исус Христос. И това е един от онези забележителни раздели, които не може да пренебрегне. Той избира да не пренебрегне точно тази история от Евангелието от Марк. А що Марк в неговото динамично Евангелие не може да остави настрани, без да коментира по него или по тази история, ние трябва да обърнем сериозно внимание на пасажа. Ще преминем през тези 13 стиха, но искам да насоча вниманието ви най-вече към 6 и 7 стихове от този пасаж, който ще бъде центърът на нашето размишление. Там се казва, той им каза, добре е пророкувал Исаия за вас, лицемерите, както е писано. Този народ ме почита с устните си, но сърцето им се намира далеч от мен. Но напразно ме почитат, като учат за поучение човешки заповеди. Напразно поклонение. Суетно, което означава празно, безполезно, безмислено, безжизнено, лицемерно поклонение. Това характеризираше народа на Израел по времето на нашия Господ. И не беше нищо ново и беше дълбоко вкоренено в тяхната религиозност. Беше във водата, която течеше в река Ефрат. Беше в земята на обещанието. Беше във въздуха. Беше в ядрото на начина, по който те мислеха и действаха. Те бяха буквално продукти на векове лицемерно, повърхностно, празно, безполезно поклонение. То беше насочено към правилния Бог, но по грешния начин. И в крайна сметка дори ги отделяше от правилния Бог. Бог ревнува за това, за начинът, по който Той е прославен и Той е хвален. Защото Той ни е дал ясни указания на страниците на Свещеното Писание. И ние трябва да издигнем Свещеното Писание първо и най-вече, и тогава да установяваме всички други наши традиции. Бог не приема поклонение, дори поклонение в Неговото име, което е извършено по неправилния начин. Невъзможно. Сериозен проблем е да се покланяш на грешния Бог и също толкова сериозен проблем е да се покланяш на правилния Бог, но по грешния начин. А евреите бяха превърнали това в високо изтънчена форма на изкуство. Откъде произлиза всичко това? Нека ви кажа. От дявола, който е баща на лъжата. Ако смятаме, че това е изключение, вижте за момент историята на античния Израел в Стария Завет. Вижте за момент Исаия 1 глава. Пророк Исаия е изпратен от Бога много преди Вавилонския плен, за да предупреди Израел, че предстои съд във формата на вавилонска армия и вавилонски плен, който ще нахлуе в Израел. Ще избие десетки хиляди, ще разруши Иерусалим, ще разруши храма и ще отведе хора в плен във Вавилон, като божествен съд, който тегне върху хората, които не почитат Бога по правилния начин. Защото Бог е дал постановления в Неговото Слово и Той не иска нито един от нас да се отстрани от това, което казва Неговото Слово.
Защо дойде съдът? Защо дойде съдът за Израел? Първата глава на Исаия и 10 стих се казва: чуйте Словото Господне. За какво са ми вашите огоени жертви? Наситих се на всеизгарания от овни и на тлъстина от огоени говеда. Не благоволявам в кръвта на бикове, агнета и кози. Когато идвате да се явите пред мен, кой изисква от вас това потъпкване на дворовете ми? Те правеха това, което Старият завет предписваше относно жертвите и идването в храма, но безсърдечно. Без любов към Бога. Не принасяйте вече безполезните си жертви, той казва в 13 стих. Тъмяната е мерзост за мен. Новолуние и събота, свикването на събрание, не мога да търпя беззаконието и тържественото събрание. Не можете да се държите за цялото си беззаконие и след това да идвате и да се покланяте и да очаквате аз да го приема. Традициите не изпълняват Божието Слово. Традициите не изпълняват Божието Слово. Забелязахте ли за момент какво казва Исаия? Още в 10 стих той казва: чуйте Господното Слово. Той не казва: обърнете се към вашите традиции, но той обръща очите и погледът на хората в една посока. И тази посока е Божието Слово. Брати и сестри, ако обърнем очите си на всяка друга посока, но не към Божието Слово, ние сме тръгнали по грешния път и скоро ще се подхлъзнем на банановата обвивка на лъжата. Чуйте Господното Слово, той казва. И аз като средство, устата ми като средство на Божието Слово ви казвам: по никой начин не отвръщайте поглед от Божието Слово. Божието Слово е гаранция. Божието Слово е виделина на пътеката ни. Божието Слово е все достатъчно Слово. Чуйте Господното Слово, той казва. Колко малко души има днес отворени, които не искат, отказват да чуят Божието Слово. Отказват да чуят какво Бог има да им каже. Колко от нашето християнство, брати и сестри, е това. Четеш какво казва Бог в Словото си, проверяваш и изпълняваш. Колко от това ние практикуваме. И не е ли интересно, че се чудим защо Бог не е на наша страна и не ни благославя в усилията ни? Не е ли интересно, понеже продължаваме да се облягаме на себе си и на собствените си традиции и на начина, по който аз си правя нещата? А те нямат нищо общо с божественото откровение на Библията. Защото ние не се съветваме с Библията, защото ние сме отказали да повярваме в Библията. И аз не говоря за някой специфично от вас, но говоря ние съвкупно като църква на Господ Исус Христос. Кога за последно се съветвахме с Библията? Имахме сериозен проблем, който е поставен пред нас и ние отворихме страниците на Свещеното Писание и търсехме увереност и насока и насърчение от Божието Слово. Защото в крайна сметка Бог говори оттам. Бог. И не е ли интересно, че ние все по-рядко и по-рядко го правим? Защото ние не се съветваме с Библията и ние нагласяме Библията да говори каквото ние искаме да кажем или каквото и ние си мислим. И колко лицемерно е християнството днес, което отхвърля единствения закон, който Бог някога е дал. Християнството отхвърля единствения закон, който някога Бог е дал.
Защото ние до утре можем да говорим за достатъчността на писанията и как те са наша основа на вярванията ни. Но нито ги обичаме, нито харесваме някой да ни ги обяснява. И ето защо ние се намираме в църква, която има няколко членове. Просто защото хората обичат да разчитат на басни. И на това, което някой им е казал, пък на тях някой друг им е казал. Но никога не се опитват да основат целия си живот върху ясното, истинно, закотвено, дълбоко в Бога, Божие Слово. Исус се сблъсква с това лицемерие в Неговото време, както се сблъсквали всички старозаветни пророци преди робството в Вавилон и дори и след Него. Ние се сблъскваме с Него и днес. Съществува огромно, широкообхватно, всеобхватно, световно, празно, безсмислено поклонение, насочено към Бога, което не е нищо друго, освен лицемерие, фалшификация, легализъм, церемонии и ритуали, и всички ние сме много добре запознати с това. Виждали сме го, нали? Като първо днес, много за кратко, имам 4 бързи точки. Искам да видите в този пасаж от 1 до 13 стих, като първо конфронтацията. Сега срещаме осъдителните погледи в стихове от 1 до 13. И нека да преминем бързо през тях. Първо, конфронтацията. Фарисеите и някои от книжниците се събраха около него, когато дойдоха от Йерусалим. И това се случва някъде около Пасхата. Не знаем точно кога, но някъде около Пасхата. Делегация на служителите идва, представлявайки юдаизма в неговия разцвет, на върха, в кулминацията на юдаизма. Те са официалните експерти, идващи от Йерусалим, и те са от седалището на официалната религия, мястото на богословските школи, мястото на най-изтъкнатите умове и, разбира се, мястото на Великия храм. Много престижна група, без съмнение. Повикана от галилейските си колеги, които са се нуждаели от помощ, защото не са могли да ликвидират Господ Исус до момента. И от Йерусалим е изпратена тази елитна група, специални части в духовната сфера, която е изпратена да дискредитира Исус, и са искали експертите от Йерусалим да се появят. Те са легалистични, самодоволни, лицемерни, фалшиви, религиозни членове на установения ред. Те са от баща си дявола. Пълни с омраза към истината, омраза към Божия Син и разпространители на лъжи. На практика ние виждаме на много места в Евангелията как те плащат или прилъгват някого да говори против Господ Исус. Те са тъмнината и мразят светлината. Те идват от Йерусалим, което означава, че имат по-голям престиж от всеки друг. Те искат Исус мъртъв и търсят още начини и още средства, за да го обвинят. И битката се изостря. Не забравяйте, че се намираме в Евангелието от Марк и само няколко месеца ни делят от Голготската смърт. И така, първият удар в конфликта е нанесен от книжниците и фарисеите. Вижте стих 2. Те видяха, че някои учениците му ядат хляба си с нечисти ръце, т.е. неизмити. Конфронтацията, първият удар е от тях. Искам да обясня няколко неща обаче. Това не означава, че са били нехигиенични. Хората не са глупави и учениците на Исус не са глупави. А книгата Левит насърчаваше хората да мият ръцете си. Какво означава тогава, че те са яли хляб с нечисти ръце? Означава това. Те можеха да свържат факта, че ако имате ръце, които са били по някакъв начин замърсени,
Хората са се разболявали от това и следователно те е трябвало да си измият ръцете. Това е всичко, което Старият Завет е предписвал за хигиената. Ти трябва да си измиеш ръцете, ако те са видимо мръсни. Просто пазете ръцете си чисти от онези неща, които са очевидно мръсни. Единственият друг вид церемониално измиване в Стария Завет е по отношение на свещениците. В книгата Левит там има детайлно описано какво означава да си церемониално измит. Нищо друго не се говори за хигиена. Нищо друго. Но не за това говорят те. Марк ни обръща внимание за ядрото на техните предания и какво те изискват от Исус и от Неговите ученици. Защото фарисеите и всички юдеи, държейки преданието на старейшините, забележете, държейки преданието на старейшините, не ядат без да си измият ръцете до лактите. Те не ядат, освен ако не се измият старателно, с шепа, спазвайки по този начин традициите на старейшините. Не става въпрос за това, което казва Писанието, и не става въпрос за хигиена. Това е традиция. Традиция. С други думи, те са изработили система от всякакви измивания. Ако отидат на пазара, те биха могли това може да ескалира до крайност. И необходимостта от церемониални очиствания отново и отново. Защото на пазара, познайте какво? Те ще се натъкнат на всякакви нечисти неща, нечисти хора. Може да ударите самарянин, може да се натъкнете на езичник. Представете си, Талмуда говори за това, че ако ти отидеш и целенасочено имаш група от хора, които не харесвате някой самарянин и отивате да го набиете, просто да го набиете. След това трябва церемониално да се измиете. Защото въпреки, че сте направили грях, като сте ударили и набили невинен човек, вие обаче сте нечисти, защото сте докоснали такъв човек. Лицемерието за това нещо. Не само може да се натъкнете на самарянин, но може да се натъкнете на езичник, гоя. Може да докоснете някой, който е докосвал мъртво тяло. Имаше безброй начини да се оскверним. И те да се осквернят. Може да докоснете някой, който е докоснал влечуго и това продължава и продължава и продължава до безкрай. И това е безкрайна традиция. А Божието Слово ни казва само това. Че ако видим, че ръцете ни са мръсни, да ги измием. Това е. Тук не ставаше въпрос за хигиена, ставаше дума за външни правила и традиции, които нямаха нищо общо с Божието Слово. Не става въпрос за Писанието. В умовете, брати и сестри, в умовете и сърцата на тези хора нямаше място за Писанията. Писанията оставаха някъде на най-последно място, ако някога въобще бяха цитирани. Те бяха толкова загрижени за Писанието, не бяха толкова загрижени за Писанието, колкото за собствените си традиции. Те бяха направили традиции равни на Писанията. Всъщност, те бяха направили дори и над Писанията. Подобно на Римокатолическата църква и фарисеи и фалшивите религии, които имат традиция равна на Писанията. И традиция, която е единствения легитимен тълковател на Писанията. Това е гротеско. През миналата седмица имах работа с хора от Русенската опера, които искаха да бъдат настанени. По стечение на обстоятелствата, хората, които ми отвориха един от имотите, които трябваше да покажа, бяха семейство от харизматична църква. Тук в Русе.
Заговорихме се, имахме много приятно общение, когато става въпрос за всичко друго. Говорихме докато чакаме собственика и те явно ме познаха от предишна среща. След което започнаха да поразпитват деликатно за това в какво ние вярваме. Това са хора, които живеят буквално на 1 минута от църквата. В крайна сметка аз им обясних накратко, след което мъжът каза нещо, което ме остави тотално онемял. След като му казах, че Библията е единственото вседостатъчно правило за вяра и живот, в синхрон с това, което и нашата изповед казва. Той ме попита, коя Библия? Знаеш ли, че в Библията има противоречия? Знаеш ли, че Библията си противоречи? Ето защо ни трябват нови откровения. Дори когато кажеш, че нямаш нужда от нови откровения, каквото аз казах, че нямаме нужда от нови откровения, защото Библията е достатъчна, няма смисъл от това нещо. Ако кажеш, че нямаш нужда от нови откровения след като имаш Библия, след като Библията е основата на това и нямаш нужда някой да ти казва какво да правиш и какво да говориш, той няма да ти повярва и той не ми повярва. Защото за него тя не е достатъчна. И това не е измислена история. Това стана преди 2 дни на 1 минута от тук. Братя и сестри, нека ви кажа, има такива вярващи навсякъде в този град и в нашата нация и навсякъде по света. И нека ви кажа, Марк 7 глава е олицетворение, че днешния век не е нещо различно. В първи век е било същото. Библията е просто бележка под страницата на неговите мъдрования, за да задоволи критиците, които ще кажат, че такъв тип хора като него нямат нищо общо с християнството. Човешки традиции и измислици, които нямат общо с Богът на Библията. Реших да не продължавам диспута. Реших просто да се усмихна и да им кажа, Бог да ви благослови, благодаря ви, продължаваме напред. Това е невежество, върховно невежество. Обратно към текста. Те не казаха на Исус, ти наруши Божия закон. Забележете, тук текста казва, че те не му казаха, че ти наруши Божия закон. Те му казаха, че ти наруши преданията. Ти наруши преданията. Ти наруши традицията. Това е целта на атаката. Знаете ли, всякакъв вид глупост като тази, всякакъв вид глупава традиция като тази и всеки вид екстремизъм като този е точно обратното на това, което е угодно на Бога. Той иска да го обичаме с цялото сърце, с цялата си душа, с целия си ум и с всичката си сила. Нали така? И да обичаме ближния си както себе си от сърце, за да му се наслаждаваме с истинско сърце. Така че това е конфронтацията. Те атакуват Господ Исус Христос, където Той е най-силен. Естествено, понеже в много случаи това, което не е според Божието Слово и не е в духа на Библията, е глупаво, следователно и с глупави аргументи те се опитаха да го измамят. Забележете как Господ Исус отговаря. Той е в атака. Той е в атака. Той не оставя нещата така и да каже, ами да, ама аз не се съобразявам с вашите традиции.
Той казва, вижте какво става. Второ, осъждението. Първо имахме предизвикателството, първо имахме конфронтацията, второ, осъждението. Господ Исус осъжда това нещо. Стихове от 6 до 9, той им каза, цитирайки Исаия 29:13, и дословно от гръцката септуагинта той им казва, правилно е пророкувал Исаия за вас. Лицемери, като е писал, този народ ме почита с устните си, но сърцето им се намира далеч, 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 далеч от мен. Това е буквално думата. Гръцката септуагинта, превеждайки Стария завет, говори, че сърцата им са далеч, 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 далеч. Този народ ме почита с устните си, но сърцето им се намира далеч от мен. И братя и сестри, това е целият въпрос на вярата. Ако всичко в нея е свързано с външното, ако всичко е свързано с церемонията, с церемониалното, с ритуала, ако всичко е свързано с поведението, а не със сърцето, то тогава не е вяра, която почита Бога, а е мъртва религиозност. Мъртва религиозност. Напразно ме почита така, като учат учения и човешки заповеди. Христос ни отрече, че е нарушил традицията. Той е нарушил мишлено. Той я наруши без да я уважава. Той нямаше уважение към цялата им традиционна схема. Той я игнорира, той я отхвърли, тя беше безмислена, беше осъдителна, тя заличаваше истината. И това, което правеха учениците, не беше проблем, по никой начин не беше проблем. Те всъщност щяха да отидат в ада с измити ръце и с сърце мразещо Бога. Това е, което щяха да направят. Да бъдат с измити ръце до лактите и с сърце прогнило, окаяно, мразещо Бога и щяха да бъдат в ада. И той им дава илюстрация на това лицемерие. Трето. Господ Исус, забележете само за момент. Второ, осъждението. Забележете, Господ Исус Христос как отговаря на традицията и на религиозността. Писано е. Писано е. Правилно е пророкувал. Правилно е писал Исаия за вас. А кой е Исаия? Правилно Бог е казал за вас и за вашите бащи. На традицията отговаряме със Словото. На лъжата отговаряме със Словото. И Господ Исус Христос атакува със Словото. Той не ги оставя. Трето. Илюстрацията. Вижте как ги изобличава. Той казва в 9 стих, вие успешно осуетявате Божията заповед, за да спазите своето предание. Той на практика казва, вие сте експерти в това да отменяте Божията заповед, за да запазите вашето предание. Го ли виждаме и днес? Ако отидем в православната църква и вярвам, че Бог има много хора в тази църква, но ако отидем в православната църква, ние няма да чуем нито дума от Божието Слово. Ние ще чуем само празни традиции, вярвания и обреди. Нищо от това не ни ползва. И Господ Исус Христос го изобличава, 9 стих. Той казва, вие сте експерти в това да отменяте Божията заповед и да пазите предание. Това са човешките заповеди, които са заменили Божията мъдрост. Те са заменили Божията мъдрост с лъжата. И са заменили Божията заповед. И ето един пример. Защото Моисей казва, нека се върнем веднага към закона, нека се върнем веднага към писанието. Моисей казва, почитай баща си и майка си, и който хули баща си или майка си, да бъде умъртвен. Това е точно от Изход 20 глава 12 стих. Това буквално излиза от Декалога. Излиза от 10 Божии заповеди. Който хули баща си и майка си, да бъде умъртвен. Убийте го.
и смъртно наказание за някой, който проявява неуважение към родителите си. На практика закона ни казва, трябва да почиташ, наклонена черта, обичаш родителите си. Какво означава да обичаш? Да обичаш е избор. Да обичаш е избор. Може да не ти се прави в момента това, което някой ти е помолил. Може нещо, но ти избираш да го правиш въпреки всичко. И нека ви кажа, аз не се покорявам на Бога просто защото го обичам. Но аз се покорявам на Бога, защото се страхувам от Него, защото знам какво Той е направил за мен. Знам, Той има тежест в мен. И затова се покорявам на Бога. Затова избираме да се покоряваме на Бога. Ако Бог няма тежест в нас, ако Той не ни владее, никой от нас няма да се покори. Приключвам. Трябва да почиташ, обичаш родителите си, да почиташ родителите си, да уважаваш родителите си, да се отнасяш с тях грижливо. И това е една от 10 заповеди. Нарушаването й водеше до смъртно наказание. Да почиташ означаваше да уважаваш, да се възхищаваш. И тук е ключът да подкрепяш, да задоволяваш техните нужди. Подкрепяй баща си, подкрепяй майка си, ако те са в нужда. Това беше в самата есенция на 10 Божии заповеди. Един от много ясните принципи в Стария Завет. Но вие казвате, стих 11. Ако някой каже на баща си или майка си, всичко, което имам, за да ти помогна е курбан, т.е. дадено на Бога. Не прави нищо за баща си или майка си. Кое да правим? Да почитаме ли баща си или да не ги почитаме? Да им дадем или да не им дадем? Божието Слово, една от Божиите заповеди ни казва, почитай баща си и майка си. Почитай родителя си. И в този момент идва Талмуда, идват техните традиции, измислени от самите тях, и казват, ами това, което ти имаш, можеш да кажеш, че е поверено, дадено на Бога, като курбан на Бога, в залог на Бога. И следователно, това нещо не може да бъде дадено дори на майка ти и на баща ти. Исус на практика им казва, значи заобиколихте библейската заповед, нали? И това е лицемерието на вашата религия. Използвате състоянието си, за да накарате хората да не се подчиняват на Бог и на родителите си. Вие, равините, въведохте тези неща и вие, книжниците, и това е вашият подход. Вашата традиция е наделяла над Божията заповед. И вие сте експерти, стих 9, това да отменяте Божията заповед, за да запазите своята позиция. На практика те казваха, много съжалявам, мамо, татко, просто не мога да ви помогна, защото посветих всичко на Бога и ще трябва да разберете, че това е много по-висше призвание. Пълни лицемери. Обобщение. 4. Вие обезсилвате Божието Слово чрез вашата традиция. Какво обвинение? Това е небиблейска религия. Този вид юдаизъм не е старозаветният юдаизъм. Старозаветният юдаизъм води към новозаветно християнство. Това е традиционен юдаизъм. Старозаветният юдаизъм би се превърнал в новозаветно християнство. Обобщението е ужасно обвинение, обезсилващо Божието Слово чрез тяхната традиция. Те биха отишли на смърт, казвайки, ние прилагаме традицията, за да защитим закона, да оградим закона. Това е един от равините им. Те прилагат традициите, за да защитят закона.
На практика ти казва, че нямат сърце за Божието Слово и това беше доста лоша форма на лицемерие. Като обобщение, братя и сестри, искам да кажа, че се страхувам, че в църквата сме доста свикнали с това. В евангелските църкви сме доста свикнали с това. Лицемерната религия изобилства от всякакви фалшиви форми на християнство, които са всичко друго, но не истинска, смирена, безкористна любов към Бога и любов към Господ Исус Христос и наслада в Него. Мисля, че Божието име се изговаря на празно в църквите повече пъти, отколкото където и да е другаде. То се изговаря на празно. Богохулство в светилището е по-лошо от богохулство на улицата. Празни церемонии, повърхностно поклонение, безразсъдна хвала, заблудена доктрина, любов към заблудата, безразлична молитва, фалшив ритуал. Тези неща изобилстват от всякъде. Те бележат лицемерите, а гибелта им е произнесена още в Матей 23 глава. Вие сте варосани гробници. Отвън сте чудесни, а отвътре сте пълни с смърт и с всякакво зло. Съд ще постигне онези, които принасят устните си, а не сърцето си, които се приближават с устата си, докато сърцето им е далеч, далеч, далеч. Всяко истинско поклонение идва от сърцето и ума. Защото обичаме Бога, защото обичаме Господ Исус Христос. И то проистича от послушание към Писанието. Послушание към Писанието. Нямаме нужда от традиция и нямаме нужда църквата да тълкува всичко за нас. Има едно откровение от Бога, което е абсолютно вярно и това е Писанието, а не нещо отвъд него. И ако обичаме Бог, обичаме Неговото Слово. Ако обичаме Неговото Слово, обичаме да се подчиняваме на Неговото Слово. Истинската вяра е смирена любов към Бога и наслада в Него. Смирена любов към Христос и наслада в Него. Смирена любов в Святия Дух и наслада в Него. В красотата на светостта на нашия Господ, в славата на Неговото величие, изявени ясно в Неговото Слово. И тази смирена любов ни води да обичаме Словото и да обичаме да се подчиняваме на Словото. Братя и сестри, имайте това предвид, че традициите убиват, но Божието Слово остава завинаги. Тревата изсъхна, цветът ти окапа, но Божието Слово трае до века. Нека Бог да ни благослови.